на тишинка. След това будя малката дъщеря ми, малката, тя е на 5, затова я викам малка. И пак е малка. Малка е. След което се започва едночасова борба. Да се облече, да яде, да отиде на градина, каквото може да се сетите. В крайна сметка успявам към 8:30 да я закарам. И отивам в омбудсманството и обикновено първото нещо, което правя е да си гледам имейлите, нали, да си видя календара какво ми е за през деня. Ако е понеделник, събирам всички директори, за да си преговорим за през седмицата, къде ще се ходи, какво ще се прави. Да, какви ще са задачите. И след това обикновено на бюрото ме чака един куп с документи за подпис. Подписвам някъде около половин час. Значи, ако си мислите, че това минава просто съда и си подписвам, не. Докато подпиша един, може ли за малко, примерно финансовата, тук не знам си какво си. Точно почна да ми разписвам, чета нещо, някакъв документ, пристига ето тя, казва. Тя ли те търмози Ами най-много? не само те, ами да, пиарите най-много. Обадиха се от BTV или от Нова, искат да отидеш утре сутринта, не знам си къде си, ще говориш по тези въпроси. И аз казвам, да, добре, при което те взимат въпросите. То не са въпроси, ми темите, по които ще говорим. Топлофикация, някакви такива. Отиват при експертите, които са и започват да ми подготвят някакви отговори, нали, основни неща, които аз след това да прочета. През това време аз съм си разписала нещата. Някой експерт идва и пак чука. Госпожо Делчева, от Народно събрание има комисия за не знам си кой законопроект за нещо си. Трябва да изготвим становище. Може ли да дойде, да оставим документите, идва той, почваме да говорим по съответния въпрос, за да решим какво становище да пратим на комисията. Той отива, продължава да се пише, аз си дописвам някакви неща. През това време те са готови и ми свалят папката с материалите, за които аз трябва да прочета за другия ден, за сутринта, за телевизията. Т.е. аз не ходя на телевизията, е така просто. Всичко се чете, прави се. След което, ако има време за обядвам за всичко. Защо ще да питам, вие въобще храните ли си? Ами обикновено някой или тя, или някой друг ми носи нещо в това. След което, ако има, много е възможно да има конференция, на която трябва нещо да каже. Това означава, че пак трябва да си извадя материалите, да си го прочита поне 2-3 пъти, нали, защото то не е въпрос е само да отидеш да го прочетеш, нали. Трябва да знаеш за какво става. Обикновено хората задават допълнителни въпроси, питат някакви неща, т.е. И ако не сте подготвена? Ако не съм подготвена по няколко, нали, освен това, което съм написала, да знам и нещо допълнително, все едно нищо не правя. Примерно, след това отивам в самото Народно събрание, обикновено на комисията, трябва като се обсъжда някакъв законопроект, трябва да си кажа мнението. Ако не съм допуснала писмено, трябва да отида устно. През това време ми се обаждат от Поморие ученици и казват, може ли да направите открит урок по гражданско образование? И аз, примерно, след 2-3 дена, хайде в Поморие, за да правя уроци пред учениците. Така че въобще не, никак даже не е. Да, не е спокойно, тя е много динамична, обаче в същото време, като ти се обадят, някой гражданин ми като каже, госпожо Делчева, ако не бяхте, вие нямаше да ми се реши проблема. И всъщност е много. Да. Сега, пак казвам, има случаи, в които не мога нищо да направя, хората ми се сърдят. Обаче не мога да всички. Това е